Младежки общински съвет и основателят на платформата Добрите примери Теодор Ставров с подкрепата на община Казанлък организират инициативата за събиране на истории за добри дела. Идеята за платформата Добрите примери се роди преди малко повече от 2 години, на 29 май 2019 година. Когато ми дойдоха малко повече негативните новини и черните хроники, които бълваха от всякъде, и аз реших да направя нещо по въпроса и да си създам някакъв канал само единствено за позитивни новини и позитивна информация. Така всичко започна първо с групата Добрите примери във Фейсбук. И я създадох с идеята членовете и да вътре да публикуват само единствено добри новини, хора, които са направили добри дела, дали са добър пример и така нататък. Доста бързо групата се разви, доста хора публикуваха ежедневно много положителни вести и така постепенно създадох и сайт, както и страница Добрите примери във Фейсбук. Ние от Младежки общински съвет град Казанлък заедно с общината решихме да се включим в тази инициатива, защото живеем в едни времена, в които доброто сякаш остава някакси на заден план, сякаш то не се отразява, не се подкрепя по начина, по който би трябвало това да се случва. И решихме заедно с инициативата Доброто дело това нещо да се популяризира по малко по-различен начин. Да се даде гласност на доброто. Платформата иска да фокусира вниманието в позитивните постъпки. Са, например, Йордан Йорданов от Варна, който спира колата си на една магистрала, за да спаси жена, която е стъпила на парапета на моста на Спорухов мост, Варна, и всъщност той я разобеждава, той спасява живота, разобеждава да направи нещо доста да посели на живота си. Друг такъв човек, доста впечатляващ, е Димитър Димитров от Русе, който прави инвалидна количка за животни инвалиди, всякакви животни инвалиди. Както и, например, се сещам още за Александър Иванов и Владислава Иванова, които подаряват колата си на майка на дете с увреждания. Те преценяват, че искат да помогнат на такава, на такава жена, която има дете с увреждания. Всъщност те са членове на една подобна група, само за такива майки. И това са част от много силните за мен добри дела и добри примери, които тези хора дават на нас, на цялото ни общество. И аз вярвам, че споделяйки за тези хора, нашето общество, освен че ще се зареди доста по-позитивно в ежедневието си, а и като цяло ще се промени мисленето, дай Боже, и манталитета на голяма част от българите. И всъщност това е, може би, един от начините ние да се променим към едно доста по-добро общество. Друга благотворителна акция, която се организира, е Дари компютър, за да се подпомогнат деца, които не разполагат с необходимата техника. Заедно с едно момче всъщност, на което аз връчвам сертификат точно поради тази причина, защото той всъщност го прави това от години. Той от години реставрира стари компютри и ги дарява на деца и на семейство в нужда. Той се казва Ивайло Янакиев. Моята среща с него беше преди година и половина, когато му връчах сертификат точно за това нещо, което прави. Но така постепенно доста хора от моите платформи научиха за него, за тази кауза, и започнаха да ми пращат на мен компютри. И така постепенно аз пък тези компютри ги давах на Ивайло, за да ги възстанови, да ги реставрира. И така с Ивайло сме си едно малко отборче, което вече, пак казвам, повече от година и половина. Работим вече заедно по тази акция. И благодарение на много хора, които ни дават също монитори, компютри, всякакви компоненти, и ни помагат да поддържаме тази акция до ден днешен. Акцията Дари компютър е нещо, което
в този дигитален свят е изключително необходимо, бих казал, именно защото в момента не всеки може да се позволи необходимата техника, която му е необходима дори за едно онлайн обучение. Та именно за децата в нужда или училища, ако знаят за такива семейства с по-големи финансови затруднения, могат отново на нашия имейл да ни изпратят координации или по някакъв начин да се свържем с тези семейства, защото може да се предоставят компютри на нуждаещите се. Създателят на канала за положителна информация Теодор Ставров е изготвил и сертификати за признателност, малък жест към всички сърцати хора, помогнали на някого в нужда. Но сблъскайки се всеки ден с такива личности, аз ги наричам герои, хора, които са направили нещо добро, сблъсквайки се всеки ден с тях, аз някак се започвах, доста силно се зареждах и някак се усещах, че те имам нужда да им дам нещо повече от един лайк, просто защото лайк може да получи всеки за всичко и не е нещо специално. Тези хора наистина правят страхотни неща. Така дойде ми хрумна идеята за сертификат за признателност добрите примери, който започнах да връчвам на всички тези лица, с които се сблъсках, които ми пращаха, мои приятели, членове на групата и така нататък. Срока за тези истории е до 26 ноември, като нещо, което трябва да се изпрати, са трите имена на героя или на участника в така това добро дело, както и телефон за контакт, връзка, която нали да се осъществи с него, като самите така, то не е дипломи, но сертификати, които ще се връчват на героя, ще се връчват на 5 декември пред сградата на Младежкия дом. Заедно с така човека, който е започнал всичко това и който държи като цяло, който е започнал доброто дело, ние искаме да и ще бъдем там да му помогнем.